Здравейте, при нас е отбора на Родопа Смолян, който загубиха, за съжаление, наше огромно, ще ни липсват от турнира с 4 на 1, отбор набор 2004. Първо да попитаме треньора как според него, как вижда матча, как протече той. Явно нас, може би, леко подценихме противника, защото много пъти сме играли с тях, сме го побеждавали, но сега ни дадаха много ценен урок, а и напрежението полуфинал ни дойде в повече на защитата. Както я знаете, те са слабилна психика и са раними, когато напрежението и стреса станат повече. Но пък се раздадоха максимално. Да, това е несъмнено, винаги се раздават на 100%, никога не са се пестяли, освен ако имат много умора. Как видяхте матча, къде според вас бяха грешките ви в този матч? Грешките ни просто нямахме нужната агресия, която трябваше да биеме за първа топка. Оставахме прекалено много свободни пространства за техните бързи флангови футболисти и така загубихме матча. А кой от вашите футболисти и от противниковите футболисти бихте отличили като най-добри? Не искам да отличавам, защото всяко едно дете тренира здраво, играе здраво. Днеска може да е долу, утре да е горе на върха и така. Те са леко непостоянни и затова трябва да отраснат. Това е. Благодаря. Някой от вас ли вкара гола в матча? Аз. Това при какъв резултат вкара гола? За 2-1. И радостта беше голяма. Да. Надявахте ли се, че ще вкарате още голове? Надявахме се, но не знаем. До година пак ще се явите. Да. Успех ви пожелавам. На какъв пост ти играеш? Десен защитник. Десен защитник. Ти според тебе имаш ли пропуски, имаш ли вина за някои от головете или не? Да, имах. Аз мисля, че нямаше никаква вина. Всички се представихте перфектно. Ще ви чакаме до година. Пак успех ви пожелаваме.